Здравей, Ния! Здравей, мамо! Здравей! Ти ще кажеш ли на мама колко голяма ще пораснеш? Колко голяма, мамо, Ния ще порасне? Ей, толкова! Да, мамо! Браво! Колко голяма, мамо, ще пораснеш ти? Я кажи, мамо! Ей, толкова! Браво! А ще кажеш ли, мамо? Оле, Бошке! Оле, Бошке! Кажи, мамо, направи така с ръчички. Оле, Бошке! Да, здравей! Ния? Да, мамо, толкова голяма, да. Браво, браво. А браво ще кажеш ли, мамо? Кажи браво. Браво! Пляскай с ръчички, мамо. Браво! Браво! Браво, мамо! Пляскай с ръчички. Аго. А на колко годинки, мамо, ти ще станеш? Толкова голяма, да. А на колко годинки, мамо? Покажи с пръстче. Да, мивката. Покажи с пръстче, мамо, на колко годинки ти ще станеш? Толкова, да, мамо, да. Оле, Бошке! Я, мамо, направи. Оле, Бошке! Оле! Оле! Оле, Бошке! Обаче, Ния, кажи колко голяма, мамо, ще пораснеш ти. Кажи колко голяма, мамо, ти ще станеш. Ей, толкова! Да, мамо, браво, браво! Ще кажеш ли чао сега? Чао, чао! Кажи, мамо, чао, чао! Чао, чао!